the show on the road. Това не съм услушал камуфлажа. Е, ми ще отзабрави. Всеки път се кана да го направя. Това и забравям. Това е един за всички сезони. Боже. Послужи. Аз между другото май не го играя правилно на това танка, ма... Изтри бе, човек. Еми да, играя го като изтри, а тот май трябва да се играя като изсерен. А, да, да. С вентилация вместо с подобрен прицел. Да. Е, аз съм сложил подобрен прицел, не вентилация. Ама, не знам. В смисъл, доволен, за сега съм... Абе, не пробива. Това е скапано много. Как да не пробива, бе, човек? Ти го лизе. Просто събирай телеса. Не, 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 не. О, аз се чувствам, чувствам се. Ще да натисна. Няма кой да не спаси тази четвърта, че... Аз ще я да тръгна в обратната посока, гледай какво става на моста, аз не знам, що тръгна на сам. Ще му го целих. Гледай, гледай. Тук съм веригата на Кромуела. Дайте му вериги спаси. Как така стана това, бе? Гледай, удари. Няма там никой. Тайпа, тайпа, тайпа. Еби го тайпа, бе. Той не мога да победи. Бутай, бутай. Бутай ще ги вземе този червен тигър. There's a kill. Аз 360 и 460. Ай. Що са меря? Мери се ти. Значи казвам, че днеска просто имам какво се казва. Не, не, нека сме смисли. Може и да... А, артилерия. Дай, дай. Може и да изгубим центъра. Направо а, после кап? През моста, ако ще смее. Ще ти кажа за кап. А, кап. Не, няма да. Кап няма, защото не се върна. Трябва да през моста да връщаме. Педата. Педата точно. А не, през моста, през моста. Кап, не мога да разбера. От тук през средата е човек. Еми питам да крипат и ти викаш. Нищо не съм казал. Е, сега мога да пробия и строй. Сега ще да стана. Иначе фронтално... Е, пак не пробих. Аз как я пробивам, бе, човек? Еми, не знам, бе, човек. Удари е хубаво. Аз си ударих във фара и на мен не влезе. На колко зум играеш? Наш. 25. Пробай да не зумваш до край, като стреляш. Да, бе, еми, не зумвам никога до края, ама... Не бях спил за това. Или тя просто отиде на майка си. Има много по-лоша дисперсия. Ей, майка му дай ба! Е, стеято ще е декап на скоро. Те са само два танка. Той се спря за 4-4-ката! Има две артилери. Те не се издава това, те. Я ударих 4-4-ката да не умре по-бързо. Това ще декапна, има 18 секунди, танк все ще декапне един. Артилерите долу се усетят. Тя е една между другото, просто да се обиди. Гледай бе човек, леле! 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 Вярвам. Е, това днеска цял ден. Какво? Ние си направихме демиджа. Ма човек, разбираш ли, че имам 7 от 22. Това не е било никога. Просто демидж, имам 35 000 спечелени от тази битка.
5.35 само си избърше дупата. Бях преди играл 22 битки, щял да им знаеш колко прави пари. Дали не тръгнах обратна посока? Каква обратна посока? Е горе. Имаш само една посока така. Е добре да имаш, колко средни танкове имате? Има един. Там ще ги пробия. Всички ти дестройери ще са е тука, човек. Какво там отдолу, като пробием и ще ни се ръпва? Те имат 3-4. Па дай да пробием първо. Много мразата, както имат повече тежки танкове, обикновено набора губи с тежките танкове. Сметка на средните. И мисля битката да му сложи към флаш за топ хайдар. Как загубих ми много? Аз направо се слизам долу. Чакай, не да искаш още, не дей. Чакай, сам си. Ба, няма никой. Петър. Даже не можа да разбера как. Да ти налетят, дай назад. Аз ще ма караш аз да преминавам заради тебе. Как тур, той си ми вкарва по 400, не? Кога? Той дръпи назад, дръпи, дръпи. Не, бе, човек. Това е, трябва да му фръкни купола на това, бе. Иде, мърдаш! Ай! Удри са по нея. А, така. Ей, шатей, бъле. Как ще останеш на 40? Само и само да ме убиш, майка ти да има. Оли, горе в куполата, бе, брат. Горе в ляво в куполата, бе. Не мога оцеля, бе, човек. Ам спри, прицели. Няма, убит ми е мирач, не виждаш и. Спри, прицели, бе, брат. Ти си стреляваш на колко далеч. Да, че ми убиха. Въпреки, че имам два специалист по всичко. Кой викаш за играта? Е, печели ме. Ама то беше ясно. Ти на къде беше тръгнал? Горе. Горе, верно нямаше никой. Ам, няма, бе, човек. Бах ти бубове. Оглеждай си тъпития човек. А, не, вижте, 30-ката и 120-ката, гледай къде са в средата ми, нали? А, така, ма смисъл, нашата основната работа беше да им избим това тежкото. Спри и прицели този танк, не мога да стреля в движение. Аз не го виждам, бе, човек. А, не го виждаш? Дай малко дясно тогас. Го виждам изобщо. Не, вляво ще ти излезе. Дай вляво, вляво, вляво. Страхме, че ще, ако бръдва в ляво, че ще ме виждат. Кой ще да вижда, бе? Ти си безсмъртен, бе. Да, бе, да, бе. Това ти имам капа, аз съм негде. Губим иначе играта. Колко да я изгубим с
4-5 живи дестройера и 3 хевита, чек. И 2, 6 живи дестройера, 4 хевита и 2 мерила. Опа! Много, много напред, отиде, много напред, Тони! Защо са унеси толкова много? Тупо бях пуснал на автоматичен. Може, може и да изгубим. Аз по ти казвам. Чай, чай да... Чай тако да си си една цигара, чакай. Дори да не я такова, дори да не бях пишал толкова напред, пак ще яхме светът просто по-късно. Напротив. Има релеф, има релеф там, човек. Ти, ти просто излезе от... в началото на, на капа там ти си долу, ниско хълдауноско. Ако спреш, трябва да дойде почти да излезе от завоя, а за тебе имаш 4 дестройера, разбираш? 4. Разбираш ли? Сложих си 5 скила, екипажи с 5 скила на Т-32-ката и... ...ниги с пършинга. Не мога с тази да си сви една цикара и... Дай да ти си сви, аз какво няма да пускам. Бихме. Да не повярва човек. Не пускай. Да, това. Да, пуснах... Казвам, смени ги с Т-32-ката и сега Т-32-ката ми на 5 скила. Децека, има, имаш много хляб да едеш. Е, няма стигна твоята над 10. Ама ти имаш Т-34, аз нямам Т-34. Да, ото Т-34, 50-60 ми с 5 скила, Ептиста ми с 5 скила. Да, да. Да е живо и здраво, ей. Та ще дигнеш и 7-та на 5 скила. Аз се дигам на изтройката екипати, какво слушаш? Голема фара за тази седмица. Тук в ляво да ходим, викам аз. Къде? Let's get this show on the road. Да, то ни сме. И... С супер пършинга, аз понеже имам най-много битки с него, както ти имаш с теб хората, мога да ти кажа, че с него най-важната ти игра да вървиш средата на карта. Продължава стреля. Защото... Бавен. Защото това е най-големия минус. Тано работи. Имаш уръдие, пробиваш горе-долу. Какво правиш? Е, злато като имаш, можеш да пробиеш какво? Ето и да. Това има причина. Нали смисъл някак си можеш да компенсираш, нали... Точно е горе-долу, стреля бързо. Няма как да се телепортираш. Да си на линия фланг. Какъв телепорт е, човек? Ти се радваш, ако стигнеш от точка А до точка Б, не си ги набелязал. Ай, не е толкова зле, има по-бавни. Най-бавният танк в играта са. Нима е отясно. Еми, те не ги виждам, не съм изпетнал още. Назад камъка са. Камъка и те даже се дърпат назад, значи аз тък мя се скрия за камъка. Как си минах по пътя, като и ти...
няма никакво укритие. Тери получи няма. Е, кой ти 182 на кромел, бе, човек? Ти готов Джей Пантер, че ще ми бе малиница. Ами стрелям на сляпо там. Да, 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 да се прибере, той неща да... Пълнем извън и с ръката. Хора. Бато ли го проби? Око, то ако умре Джей Пантер, ще се гледаме, ама... Да съм уверигата. Когато го береш. Тук е само да ги... Това е още ли жив, бе, брат? Не, бе, как ще бутя да купува, бе? One down. Ту му напъхам хейтата на това, често ти хаме и сега гледа от тук. Суто, суто, видеш ли го? Аз го ударих, задарих го. Аз ще поема пантера да се спахета. Аз ще взема... Ще го стрелям на сляпо, там човек много го сплашни. Ще го покада се. Ела, ела, пиле. Critical hit с хето е бред! Колион е готин звук. The second kill. Зелито и хей, брат. Чим ля го оцеля. Пу, бе. И виждаш го? Как хубаво си изподал? Типа, къде ме проби, бе? Дъхне гадното уръдице, бе, любе грозно. На уръди имаш и нищо друго. Те вече уръди, бе. Вече уръди, изкупиха ли го, бе? На лёдето ли? Да. Гойко много се опаква. Да, нямаш кръв, бе. Так, аз ти имам да таковам, бе, да му скъсам веригата, но ти имам... Е, той би си го прави. Няма някакви скъп. Почва не взех. Пуска се варигата нито... А! Това е, че мога да поемам и демидж. Дагай, дай назад, дай назад. Динг, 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 динг.
Ей, той е булдог, голям мръстик вече. Как ти пропусна ли един път? The third is ready. Браво. Той ще изиграе една без мен, аз тия да двор. О, добре, тя му само ма пукни, като си готов. Добре. Аз трябва да играя. Добре.